Миналото не може да бъде дефинирано, но за него се съди по редица събития, личности и факти. Миналото винаги е било достояние за памет и съхранение на ценните неща от живота и често пъти се превръща в опорна точка за бъдещото развитие на човечеството. Миналото оставя завета на тези, които са били преди нас и по този начин запазва паметта им и предава историята и на бъдещите поколения. Миналото е източник на история, памет, национално самочувствие и гордост. Защото миналото не е просто нещо отминало и безвъзвратно изгубено. То е силата, историята, развитието и бъдещето на един народ. Всеки народ има своето минало, което определя неговото бъдеще. Ние трябва да го съхраним и предадем на тези след нас. Паметта на поколенията е съхранила твърдото. Тук ще бъде България. Словото на Кирил и Методий, Златният век на Симеон, споменът за драматичната априлска епопея, която Вазов ще нарече епопея на забравените, а историците наричат епопея на незабравимото. Художествената идея на Вазов е чрез гордото минало да превъзпита ценностно издребнялото настояще, да затвърди изграждащата връзка между поколенията, да издигне в култ незабравата, помненето, да насочи погледа напред, чрез увековечаване на очумялата славна епоха и обезсмъртяването на нейните предтечи сеятели. Днес ние сме тук, на това свещено място, за да изнесем нашия пореден урок за миналото и памета. Ще пресъздадем момента, когато на този мост Тодор Каблешков поставя началото на априлското въстание. Братя, вчера пристигнала в село Неджи Пагай с Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в оборечкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме мудюра с няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани. Юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривчица, 20 април 1876 година. Моята страна